аплодисменти! No pasaba. Bartoletti con la canale. А то му е добре, къде ги си Ето Васкове! Има още място. И сега да направим един дрифтерски поздрав за тази публика. Има ли прекъсвачи? И сега къде? Има ли недоволни от публиката? Има! Това беше нашия дрифтерски поздрав за публиката днес. Все пак тези момчета трябва да продължат да се състезават след малко. Затова нека оставим колите им да отпочинат, докато аз ви кажа две-три думички. Съжалявам много, ако някой от вас останал разочарован. Аз съм Владо, но не съм Владо Маймуната. Аз съм Владимир Вакипов и съм нещо като началник. Аз съм приятел с всички тези хора и ви уверявам, че те са много готини и са дошли тук, освен да се